13 октомври, потопени в голямото море от звуци, голямото море от събития, мисли, емоции. Имаме възможността да си поговорим на края на седмицата, в началото всъщност на седмицата. Знаете, това е края на уикенда или така наречените ваканционни дни, свободни от работа дни, но в действителност Sunday, неделя, е истинското начало на седмицата и съответно ние се посвещаваме на новото. В днешния ден, преглеждайки старото, с идеята как можем да подобрим новото 13. 13, 1 и 3. Слънце и Юпитер. Или властност, царственост и мъдрост. Вяра. Духовност. Това са комбинациите от 1 и 3. Естествено, сещам се за учителя Буда или принцът, който бе известен като Гаутама Сидарта. Когато баща му, царят, свикал съвета от астролози, мъдреци, които познават светилата и, разбира се, пророчествата, и прегледали звездната карта на младия престолонаследник, на принца, те казали на бащата цар, ами той или е предвиден да бъде велик цар, голям владетел, или с този хороскоп най-вероятно ще стане голям светец или голям духовен учител. Бащата, който бил цар, казал: окей, значи тук нататък знаем какво да правим. Не искам моя син да става монах, не искам да става свещеник проповедник, не искам да става Божий човек. Естествено, леко преувеличавам. Ще го пазим от тук нататък от всякакъв вид знания, които могат да го тласнат по пътя на свещеничеството и на монашеството, по пътя на светлината и отречението, разбира се, от светските дела. На мен ми трябва светски водител, искам да ме наследи. Ще го пазим и съответно не искам да му се случва нищо лошо, искам да бъде обграден в най-доброто. Просто да знае най-добрите сетивни наслаждения, да познава този свят и съответно да не се докосва до нищо от неговите беди и неволи. И така, четворката, като комбинация от 1 и 3, съответно някъде там нашия живот в началото на новата седмица, някъде в безкрая, разбира се, на времената, или мъдрост, или царственост. Поради някаква причина, или по силата на предопределеността, ние не познаваме Буда като велик цар, нали? Ние познаваме Буда като духовен учител, отколешен духовен учител, който влияе на мисълта на изтока и на запада. Кое е провал? Кое е възход? Това е въпросът, който си задаваме в началото на новата седмица, докато все още не сме хукнали по чуждите дела и по принудата на материалната си седмица. Вчера говорихме за това, че всъщност най-важното е да се центрираме, точно така, да се обградим от възможно най-добри неща. Тези възможно най-добри неща най-вече са всъщност мъдреците и знанието. И си спомняте, вероятно, ако сте следили записите ни в последните седмици, че ние интерпретираме дните от седмицата като мъдреци. Тоест, можем да ги визуализираме, можем просто да си ги помислим. Понеделникът, вторникът, това са мои съветници. Неделята, съботата, това са мои съветници. Петъка, четвъртъка и срядата, дори това са моите съветници. Особено срядата, разбира се. Буда буди. Срядата ме съветва и всъщност всички наоколо дни от календара са одухотворени същности. Има един термин анимизъм, може да го потърсите, особено свързан с паганизма или с политеизма. Впечатлението или усещането или вярването на определени народности, култури и цивилизации, че всичко около тях е одухотворено и одушевено. Ние допускаме тази хипотеза, че всичко наоколо е живо, и то всъщност се опитва, стреми се поради някакви странни причини да ни помага.
Сега, естествено, когато разглеждаме числата, особено от ведическа перспектива, ние трябва да знаем, че числата са свързани с планетите, естествено това са и философски принципи, но и начала в сътворението. Тоест, те имат своята позиция в космогонията, в космологията, тоест знанието за пространството. Древният човек, особено ведическият човек, онзи, който е свързан с знанието, ведически означава който принадлежи на знанието, видя и съответно знаещите и онези, които се обграждат с знаещи, които вредят на пътя на знанието. Те са в сакрална геометрия. Винаги на свещена карта. Сакрален означава свещен. Не просто осветен от някакъв поп, свещеник или някакво духовно жреческо лице. Един свят сам по себе си свят. Свят като света, който познаваме, материален. Но това, което е сътворено и материално, всъщност е несътворено, нематериално и то е свещено. По самото си пребиваване тук, по самото си съществуване. By its own being, it's sacred. И съответно ние сме там в този свят. В сърцевината на този свят има нещо, което е свръхсвещено. И в сърцевината на всички тези стълбове, на тази сакрална геометрия, или опорни точки, или светещи, активни точки, които представляват, например, числата, или планетите, или полубогове и богове, в сърцевината на всички тях има и нещо, което е най-свещено. Това най-свещено го наричат вишният, или вишно, или всевишният. И това, което е най-више, и онова, което е всевишно в всички и във всичко. Съответно има, колкото и всички неща да са равни, колкото и да са свещени, има някои, които са по-свещени, има някои, които са най-свещени. Днес искам да ви поставя в такава сакрална геометрия отново и да ви кажа, да, нашата седмица е сакрална. Прегледайте тази свещеност в изминалите дни и погледнете своите свещеници, които са съветниците ви тази седмица, в една хипотетична обстановка, нека да кажем, това е паралелна реалност, която може да ви помага и която може да ви асистира да излезете от тривиалното, да излезете от това, което е буквално, което е човешко, което е съвременно, рутинно. Да влезете в някаква паралелна, фантазна реалност, която бих искал и надявам се да ви обогатява и съответно да ви дава друга концепция за това, което сте. Концепция. Да зачене друга идея и съответно да ви помогне да реализирате други потенциали. Пазете своята свещеност и използвайте всичко, включително това, което ви принизява, за извисяване и съответно за завръщане към вашата свещеност. Текст 42 на трета глава на най-свещената от всички книги в последните 5000-летия, според източните традиции, призната, разбира се, и от Запад и от Исток като основен философски трактат, но и Божествено откровение също. Веди означава това. Знанието, ведическите химни са откровения сами по себе си. От онези, които свещено чуват, могат да бъдат изговорени. Те не са създадени от човеците. Дали това е така или не е така, няма голямо значение в момента за нас. Но ето текст 3.42 в главата, която се нарича Карма йога. Работещите сетива са по-висши от мъртвата материя, а умът стои по-високо от сетивата. Хайде пак, значи имаме материя. Ако си представите тази геометрия, над тази материя са сетивата, които работят. Нали? Не говорим за неработещи сетива, а работещи сетива. И така, вие сте повече от материята. Сетивата ви са над материята. Работещите сетива са над сетивата. Нали? Умът е още по-високо. Значи имаме поне три етажа тук. Имаме активен и пасивен режим. Знай, че ти си носител на ум, умът е над сетивата ти, а сетивата ти са над материята. Ти не си материя, ти не си това физическо тяло. Разумът е по-виш от ума. Значи имаш още един етаж, поне четвърти етаж. Имаш разум. Знаете ли, микрокосмоса е съдържащ карта и на макрокосмоса. И така, древният човек и ние, които изучаваме древните традиции, защото търсим своя смисъл, търсим да се актуализираме, нали? Всяка неделя. Това е началото на новата ни духовна седмица, тя не е просто материална. Обърнете мани. Ние имаме същите тези нива, които има и всемира. Които има всемира, материалното проявление, но и онова, което не е проявено. И така ние имаме разум.
който е повече от ума, който е повече от сетивата ни, които са повече от материята. А тя, обърнете внимание, тя, душата, появи се още едно ниво, стои по-високо дори от разума. Душата стои по-високо от разума. Разума стои по-високо от ума. Ума стои по-високо от сетивата. Сетивата, които работят, стоят по-високо от материята. Ето това е невероятно. Ако имаме това знание, ние сме спасени. Ако нямаме това знание, ние сме загубени. 43-ти текст, също спасителен текст за тези, които изучават философията на триединството. О, силно ръки Арджуна, този, който знае, че е трансцендентален по отношение на материалните сетива, ума и разума трябва да установи ума си посредством съзнателен духовен разум. И по този начин, чрез духовна сила, да победи ненаситния враг, известен като поход. И така, спасително е да знаем, самия Върховен Бог или Всевишния казва, този, който е трансцендентален. Ти трябва да знаеш, че си трансцендентален. Не просто и трансцендентален, трябва да знаеш, че си трансцендентален. По отношение на материята, по отношение на сетивата, по отношение на ума и разума. Какво трябва да направиш? Представете си, това са инструкции от върховното същество, което влиза в ролята на учителя. Тройката и единица, нали спомняте? Днеска имаме четворка, имаме осмица. Повтарят се четворката, осмицата, единицата отново. Четворката, значи, ние сме съветвани от Божеството или Върховното Божество, което влиза в ролята на духовен учител и инструктира най-възвишените човешки същества. Най-висшето инструктира най-висшите на земята, тези, които са най-изтъкнатите владетели, които ценят разума. Обърнете внимание, не съвременните политици, а тези истинските владетели, които са поставили в центъра на света си Всевишното. И съответно, какво получаваме като инструкция чрез тях? Ние имаме да установим ума си посредством съзнателен духовен разум. Съзнателен духовен разум. Ние имаме да установим съзнанието си върху центъра на всичко. Центъра, който е интелигентен, истинен. Центъра, който е самият абсолют. Центърът, който е и любящата доброта. Който е и самата любов. Разбира се, който е и мъдростта, и силата, и съответно това е и жизнената сила, която е в всичко наоколо, всичко в нас също. Имаме да се фокусираме върху чистата си същност, иначе сме загубени. Okay. Човек трябва да бъде обучен в божествено съзнание или знание за Всевишния Бог от повиш разум. Това пише в 189-та страница, на 189-та страница в една от най-великите книги на света, пак казвам, изпятата от или изговорената от Бога, Бхагавад Гита. Изключително интересно, скъпоценно знание и бих казал знание, което ни е толкова нужно. Кои са числата и за какво ни помагат? Числата са наши съветници. Числата са наши добронамерени водачи. Те са нашите свещеници, те са нашите медици, това са нашите лечители, това са нашите учени, това са нашите философи, това са нашите звездобройци. Всеки ден идват при нас и ни поднасят своите какво? Дарове. Те са като влъхвите. Числата са като влъхвите. Идват от незапомнени времена. Има ги във всички календари, независимо дали това е календара, който ние признаваме или нашите предци са признавали. Тези числа са на наша страна и те носят духовно знание. Защо ни носят духовно знание? Защото сме обучавани в един повиш разум.
понеделника. Седмица, двойка, пак двойка и пак седмица. Потърсете числата в своите данни, датата, в която сте се родили. Потърсете отново знанието за това, кое е числото на душата, кое е числото на съдбата. И съответно се възползвайте. Преразгледайте седмицата си. Вторника, 8.3.9. Всички записи са на 7-ни сила. 7-ни сила във Facebook. facebook.com. 7-ни сила, слято естествено на латиница, защото Facebook не е на кирилица. Срядата, 9.4.5. Във всеки ден имате някакъв вид познания от тези мъдреци или влъхвите, които идват от незапомнени времена. Всички числа, които чувате, не са просто числа, те са мъдреци и ви съветват. Всеки ден е различно. Точно както на времето хората са смятали, че откровенията са от слушащите за вас, така и ние допускаме, че има какво? Идеи, съответно обогатяваме света си, добавяме още и още и осмисляме света си. 1, 5 и 3. Ние не сме загубени. Защо? Защото сме на сигурно място. Кое е сигурното място? Мястото, на което всички ни споделят от знанието си, от мъдростта си и ни хармонизират с един свят, в който сме цялостни. Един алтруистичен свят, в който сме неегоистични. Един свят, в който централно е доброто, мъдрото, чистото. А не мръсотията, не гаврата, не корупцията, не идеите, че човек за човека е вълк. Не разрушителното, а онова, което е хармонично. Това, което е естествено, това, което помирява, задобрява, което носи мир, което носи чистота, което носи вяра, надежда. Само по себе си, това, което е радостно и щастливо. То търси път към нас. Обградете се от това. Дисциплинирайте се. Всеки ден просто търсете тази информация и я проверявайте на практика. Ако аз вярвам в това, пророчеството ще се смени. Много от нас живеят в ужасен страх. Живеят в ужасна несигурност, в загуба и непрекъснато агресивно атакуват другите. Ние живеем в ужас. Ние много, знаете, чували сте за тази теория, ние много се страхуваме, защото най-вероятно живеем в ада. Ние живеем не просто в чистилището. Модерният човек живее в ада. Епохата е адска. И съответно ние не случайно се боим. Ние имаме материални желания. Този свят много често е подвластен на демонични идеи, съответно на ниши идеи. Ние вървим по ниши пътища и най-вероятно не случайно чакаме своето наказание. Много от модерните религии са всъщност религии за варвари. Те са религии като за хора в ада. Те са адски религии. Да, може би в средата им има Бог, но те са като за адски. Адски хора. Много интересно. Дали това е така или не е така, е друга тема. Разговорът е дълъг, но ние имаме възможността да излезем от този яд и да се включим в едно по-светло настояще, в което и убежденията ни, и очакванията са по-добри. Може би имаме основания, ако останем на нишите нива или на тъмните нива, имаме основания да се страхуваме от страшния съд, от Армагедона. Но има светове, в които Армагедон не е края. Не просто ще оцелем в този Армагедон, най-вероятно изобщо няма такъв план за унищожение на света и най-вероятно божествата нямат за задача да унищожат света. Представете си. И така, числата са тези, които ни помагат да се връщаме към идеята за един по-светъл свят и буквално да превключим на едно по-висше измерение от мултивселената. Представете ли си? Хората, които занимават или учените, които занимават с квантова философия, с квантова физика, все повече и повече говорят за наличието на може би повече от една реалност. Психологията също най-вероятно коментира нещо подобно и можем да я използваме. 3, 7 и 8 са числата на съботата и отново днес 4, 8, 1 и 4. Петъка беше една двойка и две шестици. Така че ако носите някои от тези числа в рождената си дата, ако това е числото на душата или на съдбата ви, ако знаете кой ден сте родени, намерете съответните записи за деня. Те са безплатни, отключени са за вас. Не ги заключваме. Само неделята и понеделника са в YouTube. Отключени. Иначе всичко друго можете да намерите във Facebook. 7 дни сила. Благодаря ви за това, че сме заедно. Благодаря ви, че пътуваме по тези светове. И търсим по-доброто си. Сигурен съм, че това е смислено. Освен за мен и за много от вас. За тези от вас, които чуха за 4-те стаи и работиха с нас през последните месеци, искам да ви прочета още нещо, което е от един от личните ми наставници, който е известен като Тирта с вами.
можете да откриете на 137 страница пример за 4 стаи. Учителят отвърна. Аз не знаех, между другото, за този текст. Той излезе в превод тази година преди няколко месеца. Учителят отвърна. Ето учението за идеалите. Човек се познава по идеалите. Ниши идеали – низък човек. Високи идеали – възвишен човек. Движете се в компанията на мъдреците, както и вчера ви казахме, и ще бъдете спасени. Посветете се на мъдростта и ще бъдете спасени. Не погубвайте идеала си и не го забравяйте. Починете ежедневието си на идеалите си. Но за това нещо може да ни инструктира само повиш разум. Познавай добре четирите вида хора, продължава текста от книгата. Който не говори и не го прави. Четирите вида хора. Ето ги четирите стаи. Подсказка особено за модераторите и за асистентите ми. Консултантите, които и ви помагат, и водещите групи. Който не говори и не го прави. Който говори, но не го прави. Който не говори, но го прави. И който говори и го прави. Първият е автентичен, защото не живее според духа, но и не говори за него. Познавате такива хора. Вторият е мошенник, защото не обмисля добрия съвет, който раздава на други. О-о! Скъперник е третия, защото чувства колко е добре да се действа според духа. Но не споделя това с другите. Мисля, че познаваме и от тези два вида. Най-достоверен е този, който живее според духа и говори според духа. Подобен човек се среща рядко, но ако случиш на такъв, сдружи се. Много неща можеш да научиш. Ханса Кунда Упанишат. Ханса Кунса. Кунда Упанишат. Колко интересно. Да се настроиш на честотите на светците. В този момент какво ще се окаже? Че всички, които мислят за същината, се настроят на едни вълни. Телепатията е съвсем възможна, съвсем реална. Вие ще усещате все повече, вероятно и в собствения си живот. Заобиколете се с мъдреци, заслушайте се в тяхните послания. И може би един ден в бъдещето ще научите, че през цялото време сте били на една вълна с светците. Може би ще научите, че онова, което сте мислили през последните дни или през последните часове, буквално е мисълта и на светците за вас. Пожелавам ви го. Мисля, че е абсолютно реално. Абсолютно възможно. Абонирайте се за канала ни Global Lightworks. Препоръчайте го на други. Предстои да сме 7000 вече в YouTube. И естествено смятам да публикувам нови материали. Ще има различни материали за ново съдържание, така наречения термин New Content, за проблеми и решения от различни сфери на живота. Разгледайте в YouTube тези, бих казал, хиляди отключени материали. Наистина са хиляди. Над 3500 отключени материала имате. Направете си плейлиста. Намерете неща, които ви говорят. И не забравяйте, колкото и да е несъвършено нашето говорене и моето лично и съвети, можете да откриете нещо, което е наистина безценно. То ще ви помогне да се настроите вие на най-добрите си чистоти и да бъдете най-доброто си. Хайде, нека този 13 октомври 2019 година бъде пробив. Бъде пробив. И от тъмната, от адската карта, и от картата на тривиалното, от чистилището за някой от нас, нека да преминем в едни по-светли нива. Някой ги наричат райски. Но така сме устроени и такава е същината ни. Даже много отвътре. Нали?